Скъпи приятели, нещо ви покажа. Гъсеница. Някакъв нов вид. Ето виждате. Тук отгоре. Какви бодли има. Такова нещо не бех виждал. Ето тук отпред и главата й. И тя е с бутли. Ето я. Какво е това чудо? Не знам. Некой, ако знае, да напише коментари. Ето я тук те навиват. Ето я и отдолу. Виждате какви крака има. Я обърни пак. Бързай. Ето ги. Какви крака и шипове. Не знам, това сигурно е отровно. Откъде е излезна? От земята, спуканата земя. Ето я. Ето в пукнатините. На толкова години съм, на 57 години съм, не съм виждал такова нещо. Ето и отблизо. Ето я. Не мога да бъде в лука това. Това е излезнало от пукнатините. Еко, Мацо, ела да видиш гъсеницата. Айде, Мацо, ела. Айде, дръж я. Ея тук те да е. Айде, Мацо. Айде, виж я. Виж гъсеницата там. Айде, яш гъсеницата. И котката я е страх от гъсеницата. Айде, де. Оди на позелени работи, няма дойди опукнатина. А те, нали, видиш къде е? Еми, ето и котката се въргаля. Сега ще им гъсеницата, къде я при нея, дали ще побегне. Айде, Мацо. Айде, Фания. Айде, фани гъсеницата, да е. И тъп тази страх. Сега ще да при теб ще те полази. Сега ще ти полази опашката. Дребния светата я покажи на баба. Ето я да. Виж къде ти отиде гъсеницата на опашката му. Еми... Това е, скъпи приятели, за днес. Ще се видим в следващото видео.